Кой звъни? Кой звъни? Вау! Отвори, Иво, пусни ги. Пусни ги. Кой звъни? Я вижте кой звъни, я вижте кой звъни. Тука, Йони, тука. Виж кой звъни. Виж кой звъни. Санта! Hello! Айде да видим сега кой е слушал. Hello, Санта! Идва с торбата. Къде татко ви? Не! Да! Това не е Санта. Санта! It is Santa! Айде сега да видим кой е слушал. Кой? Това е Вики, това е Евтим, това е Гошо. А, не! Това е Криси, това е Тея, това е Йоанна. Нали така? Кой е слушал сега? Я да видим сега. Татко ми. Татко ти е слушал? Да! Къде е татко ти? Кой е татко? Той ли е слушал най-много? Да! Дам подаръците на него. Я седнете тук сега. Я да видим сега. Я на земята седнете малко да видим сега. Кой е слушал и кой не е слушал. Понеже не съм пазил диета, малко Ето, ето Санта седни тук. Санта седни тук. Okay, mami. Go down. Кой е слушал най-много тази година? Ти или ти? Ти! Така. Ти на колко години? Ти си на 5 години? Леле. Браво! Аз съм на 7. Ти Така. си на 5, а ти си на 7. Значи имаме. Много кучи, виж. Ау, браво! Значи, понеже ти си кавалер и имаш 2 приятелки, първо на момичетата, може ли? Да. Момичета са първи. Точно така. Без да Вау! надичате тук. Вау, Без да подаръци! надичате. Вау! Йоанна, седни. Подаръци! Като мой татко. Малко, да. Малко. Сега, я да видим тук какво Кое за мен? Сега, Йони! понеже Йоанна е най-малка и е момиче, Йони, честито! Мери Крисмас! Мери Крисмас. Мери Сега. Крисмас! Ето, това нещо е за Тея. Вау! Тея! От за пет. Да, понеже разбрахме, че Тея... Мами. Да. А ето това е за Криси. О май гад! За пет. Окей, сега изпейте една песничка на дядо. Доволни ли сте? Санта, о-хо-хо! Санта, are you a Santa? Yeah! Santa, yay! No, we're not gonna kill Santa. No killing Santa. No, Okay? because he's the best Santa. Yes! I know he's the best Santa. Yes! He's the Сега best Santa. обещавате ли, че тази година ще слушате още повече от миналата година? Да. Така. Ако слушате тази година повече, предишната ще получите още повече подаръци. Wow! Следващата година. How cool.